И аз набарах Рони от 29-та серия, от този хубавец. Хайде да видим сега, какво е толкова хубаво на тази фигурка и защо всички изкупуват и я препродават. Без да пипам тялото, сложих ново лице, шапка, оръжия на метал и разбира се главата, която съм избрал е с две лица и отзад се вижда второто лице. Но мисля, че се получи доста добре. Като цяло мини фигурката не е зле, но ако тръгнете да правите армия с тези мини фигурки, не мисля, че ще е нещо вау. Ронини, нинджи, много няма да са готино изпълнение. Но ако правите някакви такива къстъмчета от различни фракции, може би се получило. Взел съм си 3-4 допълнително, тъй като фигурките, които ми харесат, си взимам допълнително бройки, за да мога да ги разкостя и да си направя такива приятелчета. Ще ви покажа и други къстъми, които не са фалкани, не са от фракции, от различни части.